Лимонтой! А велико дедавно ми да се хвали како мъж! Ама виж тук, какво пише в книгата! Видях! Азбуката на музика! А акордеонът го е измислил човек, който след подглав не може да обясни колко голяма е изпозналата се риба. А майче нас търси да обявим номера им, защото тези акордеони май доста тежат. А пък и номера им си го бива. Черни.
Thank you.
ще излязат и децата от начален курс, които пеят във вокалната група с художествен ръководител Юлия Игнатова. Ще чуем Коледо Мила Елани от Парашкев Хаджия. Навява Пламена Гешов. Thank you.
Лицах има истински оркестър. Традиция е европейските коледни концерти да се изнасят от големи музикални формации, които наред със самостоятелните си изпълнения отговорно съпровождат изявите на известни солисти. В унисон с тази традиция днес камерният оркестър на училището с художествен ръководител Юлия Игнатова ще изпълни една коледна песен от репертуара на Куко Бенд. Солисти Ивет Яничкова, 5 клас. И Калин Божидаров, 7 клас. В една коледна нощ. Музика Герасим Петров. Thank you.
Точно така! Благодарим ти, Алекс, за специалния поздрав! Ти колни майка се взели на сериозно. Но на Коледа стават чудеса! Справиха се много добре с представенето на младите пианисти. Нека се порадват! Ригодон, изпълнявате Менушка Георгиева, трети клас. Италианска песня от Чайковски изпълнява третокласничката Ивет. Класника Николай Антов този път ще се представи не с глас, а с клавирна пиеса «Песен от Йозеф Хайден». Thank you.
Българската коледна традиция – непрестанен извор на послания, надежда и оптимизъм. Но какво би била тя без красотата и богатата изразителност на българските народни песни и танци? Да се потопим в тяхната магия. Ще чувате Дайчово хоро. Изпълняват Зорница Добрева и Цветислава Маринова. Ръченица от Добри Христов в изпълнение на Михаела Любенова. И песента Лудо Младо изпълнява вокално трио 9 клас.
вечер.